Да, той е общуване между душите на музиката и танцора. Да си част от вълшебството на традицията е неповторимо духовно изживяване. Нека си позволим да бъдем част от тази танцова магия. Да се насладим на изпълненията на танцова формация Пелмекен при Народно читалище Искра 1881 година, село Сестримо, община Белово, с ръководител Емил Иванов. Аплодисменти! Ah, você quer ver se vai? Ah, você quer ver se vai? Ah, você quer ver se vai?